Добър вечер, баче Тошо. Закъсняхме, ма има защо. Толкова място отрязахме, че в тебе ще е червнята. Щом си свърши работа, няма как. Ще се черпим. Елате. Гино! Елате насам. Елате. Я посрещай народа. Дай венера тук. Заповедайте. Сядайте тук. Хайде. То... Няма да ви сложа кой знае какво, че аз цял ден съм се трепал на този харман. Каквото Господ дал. То в това работно време много не се прибира. Слушай, вежна да кажа ясна приказка. Я им дай половин само хляб и един дрън сирене, пак те, ако искат да ведат, ако искат да го хвърлят. То за хвърляне няма да ги хвърлим, ами друго исках да ти помоля, баче Тошо. Казвай какво има, казвай. Нали иде сбор. Момити трябва да ги понагиздим. Ако може да ни се наплатиш още тази вечер. Че не може от тази работа утре да родим и баш си. Утре. Все така казваш. Хайде, щом си леко сега. Да видим тогава първо твоята сметка. Ти имаш 2 дена. По 25 лева. Защо по 25 баче Тошо, нали каза по 30? Оди сега казал съм. Нищо не съм казвал. Кой плаща по 30 лева, бе? Плащат, бате Тошо, как да не плащат? Плащат и повече биля. Може да такова нещо, бе? Гледай, в тая криза по 30 лева. Луда ли си, бе? Не виждаш, че парите станаха кът? А изито тая година няма си роди. Няма и за данъци. А? Ех ти, бате Тошо, труден човек си. С 5 лева ще си мъшеш. Не, до така, не. Сметката си сметка. Тук 5 лева, там 5 лева. Аз да ги фабрикувам тия пущи лева. Значи така, ти имаш 2 дена. 2 дена. По 25 лева прави 50 лева. А? На тебе ще ти дам за 3 дена. По 20 лева. 60 лева. Ей ти 60 лева. А на тебе, кичке, за 3 дена ще дам по 15 лева. Прави 45 лева. Ама защо ще ми даваш по 15? Еми, то моето ми се плаща не само за работа, ами и за годините. Че сега навършвам 16. Много хубаво. Като ги навърши, ще ти дам по 20. Защото инак няма да ми излязат сметките. О, че те всичките пари отидоха, бе. Те били точно. Да, видиш ли, а на мен всичките сметки ми излизат таман. Баче Тошо, труден човек си. Вземи. Лека нощ. Хайде, момичета, хайде да вървим. Хайде. Лека нощ. Лека нощ. Лека нощ. Хасе здраве. Най-голямата буца ли избрана? Да не можа да учепиш от нея. Ти речи, аз дадох. Какво? Рекох. Ти, Пипка, нямаше да сметниш колко струва един само хляб и колко едно кило сирене. Аз те рекох хляба да е повече, че сиренето да е по-малко. Вижда ти.